Легендата за Армира. През II век след Христа тази обширна територия, собственост на знатен тракийски владетел, била в разцвета си. Малката река, която минавала през нея, имала голяма роля за бита и търговията в района, а плодородната земя раждала кехлибарено грозде в изобилие. Но благополучието на владетелят най-вече идвало от собствените му кариери за бял качествен камък и мрамор, от които той не само натрупал състояние, но и се умял да построи впечатляващо и грандиозно имение. Тракийският владетел дълго време успявал да запази мира в земите си и тук всички му се радвали. В същото време, недалеч от тях, се разгаряла яростна битка между Пети римски легион и няколко малоазийски племена. Легионът бил предвождан от свиреп генерал, в чиито вени течала императорска кръв, а кръвта на враговете му изтичала при всяка среща с него. Генерала се славил и с похотта си и често вземал в плен красиви девойки. Уязвимо това се чувствал тракийският владетел, който знаел за римския генерал. Той се страхувал не само за владенията си, но и за любимата си дъщеря Армира, която била наследила красотата на покойната си майка, а на гърдите си, за спомен от нея, носела медальон на Горгона Медуза. Армира била жрица на Дионис, пеела и свирала на арфа, а с гласа си пленявала слуха на хора и животни. Всички я обичали, но истински влюбен в нея бил красивият тракиец Кетрибор. Той имал дарбата да рисува и декорира с мозайки. Двамата с Армира се обичали и се готвели да поискат благословията на баща й. Но в този момент в земите им влязал генерала с целия си легион и още щом видял Армира, пожелал да я има. Баща й осъзнал, че единственият начин да запази както живота на дъщеря си, така и на слугите си е да предложи брак между нея и генерала. Армира не искала този брак. Тя обичала друг, но пред сълзите на баща си нямало как да откаже. Затова, когато генерала по време на сватбената церемония вдигнал болуто й, се сблъскал с тъжното й лице. Тъжно било и лицето на любимия й Кетрибор, но и той запазил любовта си в тайна, осъзнавайки залога на този брак. Не след дълго от брачния съюз между генерала и Армира се родили момче и момиче. Но на лицето на Армира така и не се появила усмивка. На усмивката й се радвали само децата и баща й. Това предизвиквало гняв и ревност в генерала. Затова, по съвет на своя жрец, решил да отрови баща й. Така се надявал Армира да прехвърли любовта от баща си към него. Армира била покосена от загубата, но не намирала утеха в генерала. Затова жреца му подшушнал, че ще стигне до сърцето й чрез двете им деца. Генералът решил да направи подарък на Армира, като увековечи тях и децата им с мозайка в личните им покои. Така тя щяла да ги вижда винаги и нямало да бъде тъжна. За зла участ, честта да направи тази мозайка се паднала на Кетрибор и той с мъка се заел с задълженията си. От задълженията си нямало как да избяга и генерала, който бил извикан по спешност поради ново въстание в провинциите. И докато безмилостно съсичал и раздробявал враговете си, Кетрибор изваял образите на децата и смъка този на господаря си. Оставало да завърши само образа на Армира. Той знаел чертите на лицето и наизуст, но Армира пожелала да му позира. И с разрешението на жреца била допусната да остане насаме с него. Останали сами, усмивката на Армира не слязла от лицето й. Нямало дори нужда да си говорят. Те се слели един с друг, без да се докосват. Това обаче не останало незабелязано от змийските очи на жреца, който побързал да предупреди съпруга. Генералът, обзет от ревност, мълниеносно се отправил към дома си. Посрещнат само от жреца си, тихо влязал и изненадал Армира и Кетрибор. И въпреки, че на пода изваяните образи и на четиримата вече били готови, това не го умилостивило. Той извадил меча си и пробол Кетрибор смъртоносно, а Армира паднала върху трупа му. Генералът заявил, че тя опозорила дома им
и че не е достойна да бъде изобразена до него и децата им. И веднага заповядал да изронят лика й и да запълнят мястото с бяла мозайка. А на Армира било забранено да вижда децата си. Останала без тях, без баща си и без любим, тъгата бързо я взела в плен. И от очите й започнали да текат сълзи, които не спирали дни и нощи, докато тя не се удавила в тях. Накрая сълзите потекли от стаята й и се влели в малката река, която се превърнала в пълноводна и в нейна памет я нарекли Армира. Опечалените хора я понесли на ръце, за да я пренесат в гробницата, в която бил положен и баща й. Генералът не намерил сили да изпрати Армира. Останал сам с жреца и легионерите си. Бил покосен от гнева на боговете, които със силно земетресение погребали двореца и всички в него. Но не и спомена за Армира. Днес можем да видим реката, която продължава да носи името й. Можем да видим запазена и голяма част от имението, управлявано през вековете от знатни тракийци и римляни, както и запазените изображения на генерала и двете им деца и липсващия лик на Армира. Тази легенда е за нея.